училищния двор, където влязах след толкова години. Спомените се връщаха бързо. Нарамила папката и тръгнала към училище и всички тези дървета наоколо. Баскетболното игрище и пътеката успоредно на училището. По-нагоре магазинчето за закуски. Децата, които ме срещаха и разбира се, и огромното дърво с рожкови. То напомняше за блудния син. Картината, която нарисувах години след това. От тогава бяха минали 34 години. Дигнах един рожков от земята. Тук преди толкова време държах четката в часовете на господин Ангелов, най-загадъчния художник с сини дънки и черна тениска, уверен във всичко, което преподава. Може би от него научих най-много професионална лексика, конферанс, композиция, светлосенъчно изграждане. На бюрото му винаги имаше някой ренесансов художник. Бяха ми люби. И разбира се, библейските сцени. Комуникативен и интересен, беше много културен човек. Винаги на крилете на вдъхновението и да наникаше песен. Имаше обаче две неща, които му бяха страст – пленерите и конферансите. И нямаше по-добър от него да резервира почивни станции през зимата. Снегът скрептеше под нозете ни, когато пристигнахме в Приморско или Трявна. Прозорците бяха нашарени с висулки, минавахме по заскрижени въжени мостови, където подскачаха катерици и се зеленееха или. Това беше леденото царство на художника. Там творчеството беше чисто и неосквернено. Кея беше пълен с пристанищни лодки и пясъкът на ивицата не беше златист, а леко потъмнял. Носехме ски. Когато пристигнахме, бяхме по плажа и събирахме ръковини. Това беше нашата земя, нашата творческа земя на красота. Но освен това, идилично място по крайбрежието, всичко друго без гъста снежна покривка до колени. Снегът валеше и мокреше лицата ни, но ние горяхме от щастие. После в станцията щяхме да обядваме и да се съберем заедно да рисуваме. Ако имаше нещо, което най-много да ме впечатли, бе подробности за Микеланджело, който рисувал труповете в моргата, как писал за мускулите и проучвал човешката анатомия. Скъпи ми бяха тези мигове на творчество. Ако знаеше само колко ме повлия и как години след това щях да нарисувам цялата Библия и да я покажа на милиони по социалните мрежи. Учителят ми разказа за нелепата роля на жената художничка и как аз щях да протестирам. Пишейки своя роман Валя кафето и сатирични стихове и картини. Но аз не знаех, че това е по всички области, не само в рисуването. Един предрешен ангел и гений не можа да се открие пред света. Никога няма да забравя картината с морето в класната ми стая. Ако знаеха кой е нарисувал, те щяха да го убият, каза учителя ми. Така творчеството му остана загадка.